Вие гледате директно от Harbor Island Studios в София, България. Дерис и приятели. Днеска сме много-много ACDC. Много ACDC. Много ACDC, всъщност сме общо взето Judas и Maiden и такива работи. Добър вечер, добър вечер. Вие сте с късто шоу Денис и приятели, аз съм Денис, а това просто не е истина. Не. Let's go crazy! Днес казвам добър вечер за 10-ти път в ефир и усещам, че въобще не ми се получава по-добре. Усещам, че на 25-то предаване ще мога да го произнеса такъв, по един такъв перфектен начин, така ще затворя усите на всички наши критици, всички от тях. Днес имам изключително интересни гости, аплодисменти за тях. Имаме един изключително атрактивен кибордист в лицето на господин Тонто. Той доскоро по нищо не приличаше на банко-чиновник, дошъл да посвири на орган, приличаше много. Според сценаристите, той явно е прочел вчера сценария, моментално се облекал properly. Между другото, съвсем малко ми приличаш на Силви от сериала Сопранос, който свири с Брус Спрингстин на китара. Той има такава кърпа. Да, я ширни един акорд. Той е най-грозният, но той е най-симпатичният, а ти не си грозен. Ти само симпатичен.
днеска също така Шеката при нас, единствената репортерка за деня. Шеката. И сега е момента да видим какво ни чака в преданието тази вечер. Тази вечер в предаването ще видите Коста Атанасов, Тити Папазов, Георги Мархолев, група Sunrise, Момиче на месеца, Велина Петрова. Звезди, не, не оцели бутона, не е това. Не мога да е това просто. Това е Foreigner. Това ли е? Това е Foreigner ли? Да. Много меко. Виж каква гривна съм служи, бе, майна. Ударила. Я да ми нещо друго сега. Метрото обеда. Окей, добре, добре. Виж какво. Няма се радвам достатъчно, защото нали, и без това ме обвиняват в Денис и Френдс Фейсбук страни, че съм потен метал, да не си изпотявам допълнително. Имаш такива готри парфюми. Поради някаква странна причина, през БНТ не мога да усетат тия хуй парфюми. Може би телевизорите са им развалени. Няма значение. Първият ни гост тази вечер е художник. Той занимава с компютърна графика. Занимава се с компютърна графика в сферата на електронните игри. Но ние сме го поканили не за това, а защото да видим как е сбъднал една своя много яка мечта. Сега ще се говори за мотори, за околосветско пътешествие. Тук има моторист, господин Хадат. Не си взел другия път с колани. И сега е време да посрещнем при нас човека, който успя да обиколи света с мотор. Аплодисменти за Коста Атанасов. Много, много интересно. Много интересно, особено господин Хадат, който от няколко години кара моторетка. Неговото обаче звучи така. Е, стига да е. Дими, така звучи майно. Но то китрист му е простено. Ти си обиколил света с мотор. Да. Това е супер яко. Ами, яко е, да. В смисъл, беше ми наистина голяма мечта и нещо, което много исках да направя и така реших и го направих. В смисъл, стана супер спонтанно. Реших го изведнъж и ако не бях трябва да го правя тогава, когато реших, просто може би никога нямаше да го направя. Това как се подготвя такова чудо? Аз знам, че това е свързано с много разходи, с много планиране. Ти планираш ли го и просто е така го остави на съдбата? Моето отношение към пътуването е малко различно, защото аз бях пътувал преди, нали пак на големи разстояния преди да тръгна това и открих, че това, което харесвам в пътуването е това, че вътре случват в самото пътуване много неща, които привидно са случайни, но всъщност не са. И за да им дам възможност да случат повече такива неща, всъщност не планирам нищо. В смисъл, оставам нещата да се случат спонтанно. Супер готино, защото тръгваш без да имаш някакъв конкретен план, къде ще спиш, какво ще правиш. И всъщност хората, които... Всъщност се оказва, че срещаш много готини хора. Понеже не трябва да съобразяваш някакъв план, си свободен да си промениш нали, това, което ще правиш днеска, примерно срещаш някой, запознаваш се, отивате някъде, правите нещо, което не си очаква въобще.
И точно, в смисъл, пътуването, пътешествието, част от точно това е готиното в нея. Когато тръгваше, знаеш ли колко време няма да има? Ами, не, аз очаквах, че някъде около 7 месеца ще пътувам. Оказа се, че година и 3 месеца. Година и 3 месеца. Те нещата малко не се развих както очаквах. Аз по едно време, нали, понеже не обичам да планирам, парите ми свършиха. И в щатите с ножи да си намеря бачка, нали, за да може да не си продам мотора и да си летя, нали, обратно. И така. Дай да го докараме до щатите лека по лека. Ти от тук тръгна на изток. Да, от тук на изток. Към Япония. Да. Как се стига с мотор до Япония? Кажи, че ние много искаме разговаряме. През Румъния или през Турция? Къде е излезна от България? През Румъния. През Румъния, след това Молдова, Украина, Русия. Това част на годината беше? Ами беше, аз започнах в началото на лятото и мисля, че съм това си минал там. Ако беше зимата, трябваше по южния маршрут. И къде после? В Азия как се озова? Русия, Казахстан, Монголия. Ти съвсем отгоре си минал. Да, и след това фактически пак Русия и... Какво има в Казахстан и в Монголия? Има ли нещо яко там? Има ли мотористи? Всъщност, точно това е готиното, че там, нали, визуално няма нищо. Нали, много често в Казахстан, нали, пътуваш и виждаш, буквално виждаш хоризонти навсякъде, където се обърнеш, което неописуемо удоволствие за мен. Нали. Аз обожавам пустиния, там точно, в смисъл, караш през пустинята, нали, имаш един път, нали, който сравнително често е доста правичък такъв. Една мърня там, където се... Не заспиваш ли? Не ти ли скучно? Какви преходи горе да оправиш? Не, тогава ми беше скучно, защото аз не знаех дали ще ми стигне бензина до следващата бензиностанция, защото там бензиностанцията бяха малко... Виж това? Там хората купаят нефт все пак. Би трябвало да няма проблем с бензина. Ами да ти кажа честно, не знам, имаше мотора ми мирише много странно с този бензин, който беше там. Бензиностанцията изглеждат много странно, нали, в смисъл. Всъщност, нали... Много е важно да не подминеш бензиностанцията, защото тя изглежда примерно като някакъв метален фургон, който се отваря. Това е две колонки, едната 8-3, другата примерно 7-8 или нещо такова. Имат ли примерно бомбонки ММ там и такива работи в бензиностанцията? Не, в смисъл, няма такива неща. Нали, в никакъв случай не искам да кажа нищо лошо, нали. Точно обратното, нали, супер интересно ми беше супер готино. Хората, които срещнах там, бяха невероятно отворени и просто прекрасно изкарвани, много готино. Как се отнасят хората например, в такива държави, които са в Азия, с един моторист от България, който е тръгнал да обикаля света? Нещата там ние си ги представяме по малко по-различен начин. Ние си мислим, че там е супер диво и нали, това не е така. В смисъл, както много хора на Запад си представят България, че тук едва ли не е някакво такова. Тоест, нали, там си е хубаво всъщност. Всъщност големите градове са си напълно европейски, нали, в смисъл няма какво да са такова. Но просто разстоянията между тях са огромни. И, нали, има много бедни села, има много такива. През цялото пътуване си измила 45 000 км. Колко горе-долу бяха до Япония в тази част? Защото това, според мен, е най-дългата сухоземна дестинация, която човек може да тръгне. Нямаш... Не, нямам представа. Да, ти с какъв мотор пътува? Я не скажи, какъв мотоциклет? Колко бика? Не, надо ли Балкан, чек? А според мен е Верховина. Отида да ги завърташ и... Кавазаки дрифтър, той е чопър, крузър. Това ли е мотоциклета, който видяхме на видеото? Да, това е мотоциклета. Изглежда голям, тежък мотор, който много хора, между другото, когато тръгвах, ми казаха, че е невъзможно да направя това пътуване с този мотор, че се чупи някъде, ще му остави, ще... Въобще ли никво не ни не говори. Много пъти ли се чупи или не? Ами, когато се чупи, беше защото аз се отнасях неправилно с него, а не защото той нямаше да го издържи по принцип. Имаш кофти отсечки от пътя. Често аз не съм смазвал веригата, примерно в продължение няколко хиляди километра, защото аз отнасям към техническата поддръжка малко като към плановете. Ти разбираш ли от мотори изобщо? Не, абсолютно. Не, но ги караш. Ние с господин Хадад сме така, само че ние не караме. Да. Ти караш. И аз не съм смазвал веригата. Ние не разбирам мотори, също така не ги караме. Yeah. Имаме, нали, веднъж, примерно от Младост до Орлов мост, веднъж от Орлов мост до Младост и това беше. И веднъж от Габрово до Търново. Стигна до Япония. Как се стига до Япония? В смисъл, някакъв ферибот ли хвана? Какво стана там? Ами да, в края на Русия. Не стигаш, караш, докато стигнеш до Владивосток, което е ужасно много. не е толкова лесно, колкото звучи. Това звучи като някакво наказание. Не наказание. В смисъл, кеф е, огромен кеф. За колко време стигна до Владивосток? Пак не мога да ти кажа, не можеш, да помня, че за 2-3 месеца нещо такова. Разбрах, си направил 11 000 снимки по време на пътуването. Да. Супер много снимки, много видео, супер много материал, много, много, много. Имаш ли такова свободно време? Примерно вечер сядаш,
Какво правиш? Срещаш нови хора на нови места? Ами, да, нали, смисъл. На какви езици си говорихте с тия хора? Ами аз говоря свободно английски и руски и майка ми е украинка. Въпросът е те дали говорят. Да. А, най- да. Ако майка ти е украинка, ти може би говориш. Значи точно тази цялата част, нали, руската част ми беше супер, нали, защото аз наистина свободно говоря руски и хората са ми, нали, познати като менталитет и ми е интересно и ми е готино. И съм си прекарал едно от най-готините моменти, нали, минайки от там и съм си запознал. Тоест, на руски език се оправяше до там. Да, руски. След предимно това... руски. Япония и след това как... В Япония беше малко по-сложно с езиците, защото... Я кажи, как почете, примерно, кой сандвич, нали, колко ели? Ми, цифрите за същите. Или правиш като нас, едно време, като пием в колан за пръв път и казахме така... Но на чист холандски, предлагам ти на японски, така си днес. Да, нещо такова беше. Обиколила е нашия гост света. Ние, които не сме имали тази възможност по този начин специално, разчитаме единствено на традиционните образователни рубрики в нашето предаване. Ето една от тях. Тя се казва какво случи на този ден, а не трябваше. На този ден през 2001 година папа Йоан Павел II започва пътуване по стъпките на Свети Павел. От Гърция до Сирия и оттам до Малта. А не трябваше. Защото само няколко години по-късно, вдъхновена от този духовен поход, българката Николета Лозанова тръгна по стъпките на половината футболисти от националния ни отбор, достигайки чак до област Емилия-Романия, на Апенините и стадиона на Парма. Ние уважаваме и почитаме папа Йоан Павел II, но си искаме Николетка обратно в България. И точка по въпроса. На тази дата кралство Тонга почита своя ден на престолонаследника, а не трябва. Горките жители на един свръд остров на монархия в Тихия океан не знаят, че тук, в далечна България, имаме цар Симеон II с наследници 4 принца и 1 принцеса. Още един цар Киро с наследник принц Ангел, както и прекия наследник на Тангра Йоло Дерев. Щом в тази сложна конфигурация ние не празнуваме, смятаме, че хората от Тонга, както и всички останали, трябва веднага да преустановят всички тържества. Това е окончателното ни решение. На този ден чествахме Международния ден на металурга, пожарникаря и коминочистача. А не трябваше. Не защото имаме нещо против тези професии. Просто днес научихме, че професионалният им патрон е Свети Флориан и сме дълбоко възмутени. Винаги сме смятали, че покровителят на пожарникарите е Бойко Борисов. Не знам какво е правил на тази дата популярният бас-китарист Дерис Ризов. Подозираме, че както обикновенно е прелиствал някоя книга на Достоевски, отпивал е ароматен чай от чаша ефирен порцелан и е слушал 12-та симфония от Ханс Вернер Хенце. Все пак, дори и високо рейтинговите водещи имат нужда от релакс. Никой не е късно човек да стане зарезил, както по всичко личи. Така, стигнахме до Япония. Първо ще ни кажеш как наистина събраха средства, защото с лични средства ли имаше и някакви хора, които помогнаха? До голям степен разчитах на парите, които бях събрал, но те не бяха ми в никакъв случай достатъчно, така че аз следвах една своя идея, нали, просто да направя възможност хората да ме подкрепят чрез SMS и на сайта или чрез пращане. И, успяха ли да подкрепят? Определено да, нали, смисъл не беше... Не може да се облегна на това, затова се наложи да си намеря работа, когато стигнаш в Штатите, но наистина това беше една помощ, че съм много благодарен на хората, които следиха пътешествието ми. Да аплодираме хората, които помагат. Благодаря за това. Това е супер яко. Как стигна до Штатите? С кораб? Да, аз летях фактически, мотор го качих на контейнер, който изпратих в Штатите. Там и къде се лозова в Америка? На западния бряг? Да, в Сан-Франциско. От Лос-Анджелес в Сан-Франциско. В Бейерията, нали, в Сан-Франциско прекарах 3 месеца и половина и след това... Там ли се наложи да си намериш работа? Да, там беше. И мога да кажа, че, нали, Штатите... Каква работа си намери? Аз имах пълен късмет, че си намерих работа в областта, в която всъщност работя. И беше много интересно, с много интересни хора. И защото, в смисъл, цялото ми преживяване на Штатите беше супер. Там има адски много интересни неща и места, нали? То си е, в смисъл,
такава култура на неща покрай пътя. Всички имат коли, всички се движат на някакъв разстоянието, са големи пак и... Но ти ли се прииска да спреш в околосветското пътешествие и да си, така, да си поживееш там? Не, в никакъв случай. Не. Абсолютно не. Защото нали, целта ми беше пътуването. Не да си намеря... Дори да бях намерил някое място, което искам да остана, това няма да е Щатите. Просто не е моето място, не го усещам. По Route 66 ли пресече Щатите, както е подобава традицията? Включих се по-ново време там в Route 66. По-стария ли по-нови, да. Защото стария, той минава по край магистралите в момента и е много живописен. Да. Знам дали си да, разбира се. Прекарал значи, там време. Едно от основните ми правила, които следваме, колкото мога по-малко да се качвам на магистралите, винаги по малките пътища, винаги такива непознати места. Всъщност, голяма част от маршрута до Щатите аз карах без карта и без GPS. Просто питайки хората нали, около мене, нали, примерно, когато спра някъде, примерно, мога да намеря. Щатите имаш ли кой да питаш? В Щатите вече си взех карта, нали, в смисъл, защото там беше малко по... Бях малко по-антисоциален, така да ви кажа. Беше малко по... Как те посещаха хората в Щатите? Интересно ли им беше? Те са разбирали все пак, че правиш такова пътешествие? Помагаха ли ти такива обикновени хора? Нали, мога да кажа, че не може да има сравнение между Щатите, между Западна Европа и пътуването ни през изтока, нали, през всички тези страни. Къде защото, хората бяха най-дружелюбни? Украина, Русия, Казахстан, нали, смисъл, Япония. Нали, хората бяха невероятно отворени, супер дружелюбни. Нали, както знаеш, мотористите по принцип се поддържат, се подкрепят и за мен беше лесно в то смисъл да си намирам нови приятели. Успя ли да видиш разни организации мотоджийски в Щатите? Аз съм ги виждал, когато карам по магистралите, такива, примерно 150 души с мотори отидат някъде. Успя ли с такива клубове, организации да се зачеш? Ами, или не? Бях на нещо като малък събор, но всъщност не ми беше интересно. В смисъл, там пак отношението в Щатите, понеже има ужасно много мотори, срещу това, че примерно ние в България или пък в Русия или в Украина моторите са по-малко, хората се поддържат повече и приятелските отношения са по-силни. Нали, интересът е по-голям. В Щатите някакси ти като си с мотор, нали, седнал си с кола, няма никакво значение, няма го това. Нали, не, че няма, пак има някакво братство, но в никакъв случай не може. Срещна ли много българи във всички тия държави? Къде имаш най-много българи? Ами, в смисъл, първите българи по пътя всъщност срещнах в Япония. Супер случайно, имаше ни фестивал на огъня, нали? И вечерта, супер красиво, някакви хора носят ни огромни факли, които горят. Но те са били там във връзка с участие в фестивал, някакви. Те спърсно си бяха като такива, туристи. Аз говоря постоянно да. Живеят там. Успя ли се сблъскаш с тая стена? Ами, в Щатите, е в Щатите се запознах, живях на квартира при българи, които бяха супер готови. Щастливо ли живееха тия българи там? Ами, не мога... Пак мисля, че хората имат малко грешна представа за Щатите, защото там е нещо като фест на работохолизма и там, в смисъл, трябва просто само да работиш, за да мога да си поддържаш стандарта. Иначе просто, в смисъл, малко заробващо такова. Ние не осъзнаваме нещата, които всъщност ние притежаваме, като на нас ни е трудно, трудно по друг начин. Сега исках да те питам за някакви полезни съвети, дали си получил от хората. По принцип. Абсолютно. Дали си намерил гадже, примерно, намерил ли си по пъти? Гадже, не, но за полезни съвети мога да си говоря, но... Кажи за полезни съвети, Пърсо. Първо и после ще мислим... Да, значи имаше един приятел, който също каже Денис, между другото. Срещнах го... Сега подмазваш се. Не, да, канадец беше заразник от този и не беше такава, да. Денис ми казва следното нещо. Нали, неговият девиз беше Situation Before Destination, което значи ситуация преди дестинация. Идеята каква е, че трябва, нали, човек си поставя някаква цел. Примерно целта ти е да направиш нещо или да стигнеш до определено място. Да речем, кажеш, днес ще стигна до Лондон, да речем. И караш към Лондон, обаче по пътя си срещаш някакви интересни хора или виждаш интересно място, което ще останеш, естествено. Да, възможно да преживееш нещо различно. Обаче понеже човек си е сетнал, нали, тази цел, тогава ние някакси продължаваме да се стремим към целта и игнорираме възможността, която ни се предлага от този ситуейшън, нали, тази ситуация, която всъщност е по-важна, защото ни толкова, следвайки този негов съвет по-нататък съм се забърква в... Ти стигна ли до Канада или го срещна в Америка този канадец? Ами, всъщност планирах да отида в Канада, но не, в Щатите го видях. Да. В една пустиня и едно много интересно място, пак в
Слаб Сити се казва мястото. Кой ще? Едно от най-интересните места, които съм бил. Ами Калифорния. И всъщност това е нещо като такъв полулегален, по-скоро нелегален град на някакви хора, които са или художници, учелници, всякакви, нали, такива, които примерно просто са решили си вдигнат някакви бараки там. Много интересно. Точно като Дивия Запад, обаче пък е много лав. С различни хора, с различни култури. Абсолютно, да. Много, много е... Светът е голям, културите са различни, нравите също, но има едно нещо, по което всички мъже си приличаме, когато се влюбим, се превръщаме в пълни кретени. Тук предаването, Денис и приятели, развява на металото като истински супергерой и долите, за да ви помогне. Вижте как да спечелите дамата на сърцето си, без да похарчите цяло състояние. Помните ли един билборд, който се намираше под моста на влюбените при НДК? Наде, ще се омъжиш ли за мен? Пишеше на този билборд. Едва ли въпросното Наде е отказало на любимия си след подобно предложение за женитба? Скъпи приятели, нека бъдем честни и да си признаем. Повечето български мъже не са силни в любовните обяснения. После става така, че излизаме виновни за всичко. За липсата на пари за шопинг, за отсъствието на романтика и за 40-секундния секс. Днес ние, загрижени за увяхващата слава на българския любовник, ще ви направим няколко предложения как да се обясните в любов по особено оригинален начин, без това да натежи на вашия бюджет. Опитайте и после споделете с нас дали се е случило. Пробвайте да изненадате любимата си под прозореца с среднощна серенада. Можете да съберете музикална група от ваши приятели, с които да изпълните няколко класики, като «Огън от любов» или някоя любовна чалга мазня. Цялото удоволствие ще ви струва около 20 български лева, с които ще заплатите 2 часа в някоя репетиционна. Ефектът е гарантиран. И приятелите ви ще умрат от смях, и любимата ви ще е впечатлена. Романтичен уикенд. Представете си слънце, дръвчета, пеперуди, пилета пеят, пикник сред природата. Никоя дама не може да устои на подобна оферта. Ще ви струва около 60 лева за хранителни продукти и вино. Плюс още 30 лева за метан, ако сте решили да я заведете сред природата на Кнежа. Нощно къпане. В представите на всички дами е свързано с море, романтика, огън на плажа, бяло виро. Бъдете новатор! Заведете я на водоизточника в Долно Уйно. Запалете огън, вземете я къла с меню, включващо сланинка на скара, кромит лук, салам камчия и гарнитура от лютерица с прас. След това се изкъпете и изчезвайте бързо, докато не ви е подгонил падарят. Ако дамата остане доволна, това е явен белег. Тя толкова много е хлътнала по вас, че е по-добре да си намерите друга. Ето, дадохме ви няколко съвета. Сега побързайте да ги изпробвате. Ако не се получи, не ни се сърдете. Все пак, подходът към всяка жена е строго индивидуален. Това разбира се само в случай, че нямате 7 цифра на банкова сметка. Помислих, че някаква симфония пускат, но после разбрах за какво става дума. Браво на Звезди! Ева на Звезди! Това ми ли беше? Това ми. Кажи ми най-странното нещо, което ти случи по време на цялото пътуване. Супер много странни неща се случиха. Нали, толкова много странни неща, че по-скоро е нормално. Нали, аз в един момент бях свикнал. Имаше... аз срещах толкова пъти, пресичаха ми се пъти с много интересни хора, много пъти, по някакви изключително странни начини. Примерно имаше един японец, който срещнах в Казахстан, който отиваше в България, аз отивах в Япония. Естествено, му пратих бележка за майка ми по него, когато аз бях в Япония, нали, и аз бях на гости на неговите приятели, той беше в Сузопол на гости на нашите и си говорихме по скайпа, аз с неговите приятели до мен, нали, и той с майка ми и баща ми. И беше супер готино преживяване. А нещо страшно да ти се случи по време на пътуването? Имал съм инциденти, нали, падал съм, като нали, две големи падания имах. Големи, сериозно. Едното беше в Русия, като карах много време, някакъде 900 км, вече късно през нощта след 12 часа.
И изведнъж, когато си караш по някаква магистрала, така, нали, някакъв път хубав асфалт, перфектен, изведнъж пътя свършва, е един чакъл и отреща на голяма груда камъни. И аз, нали, едва ми имам време. Това не е било България? Не, в Русия. В Русия е малко като България. Много като България. Това звучи страшно наистина. Другото ми падане беше в Италия, нали. Еми, много ти благодаря. Ако искаш, аз седни на бара, ние сега ще викнем един друг наш приятел. Ти вече трябва да пиеш едно питие, да се успокоиш. Защото, нали. Сега. Следващия ни гост, много важно. Той е изпълнител на една от най-фалшивите версии на песента Имала Мариана шапка с едно перце. Не знам ли знаете това перче, много яко. Но въпреки това успява да спечели едно цяло телевизионно реалити с пеене. Той е най-емоционалният баскетболен треньор и един от любимците на комисията по етика към баскетболната федерация. Всъщност те зависят от него, тъй като от глоби се прехранва цялата федерация. Той може да ви разплаче и да ви разсмее, ако въобще успеете да разберете за какво говори. Нали? Дами и господа, въдете кърпичките, защото сега ще се реве да посрещнем нашия приятел Тити Папазов. Еми, гостувам ти. Аз съм от Шумен, затова е малко шумно тук. Не знам ли знаеш. Не знаехме вече. Поздрави на Шумен! Поздрави на Шумен! Ти къде си роден? Къде съм роден? Да. Първа градска. Първа градска. Поздрави и на Първа градска. Аплодисменти. Добре се справили. Последния път, когато те видях, беше в мола с цялото семейство и ядеше пълни чушки. Помниш ли? Да. Продават ли пълни чушки в мола? Не, носих и откъщи. Кога така ще ни покажеш да дадем на пълни чушки в мола? Има и въпрос на организация. Пълните чушки ги направи майката на съпругата ми. И отивих към мола. Докато си... децата си играят, купихме кисло мляко долу от... Нали няма право на реклама? Не, от... долу от магазина. Да, от магазина, няма да му казвам името. Всеки мол има магазин с кисло мляко. Да. Да. Нормално. Ти много емоционален човек. Примерно, пречи ли ти това? Помага ли ти? Как мислиш? Еми, няма човек, който не ми го задава този въпрос. Той е природен. Да. Така че смятам, че човек трябва да бъде такъв какъвто е. Безспорно има и плюсове и минуси, ама в края на краищата смятам, че по-плюсовете са повече. Нека сега да видим какъв си ти според тебе, да видим нещата, които не знаем за теб. Нещата, които не знаем за Тити Папазов. Не пуши. Приветстваме това. Не пие. Аплодираме. Ще има повече за нас. Не ходи на риболов. Уважаваме това. И ние не ходим. Не може да пее, но успя да спечели едно реалити, в което трябваше да пее. Не е от ЦСКА. Няма как, при положение, че тренира баскетболния отбор на Левски. Обича да ходи на море с децата си. И ние обичаме, но без жерите си. За жена си. Еми... Ма по принцип със семейството хора на всяка. Цяло семейство, нали? Да, задължително. Дори в мола беше цяло семейство. Абсолютно. Помнаш. Интересно нещо. Я кажи сега, кои сте най-големите отличия в спорта като треньор? По принцип... Ма, и защо никой не говори за теб като състезател, а се като треньор? Еми, защото няма отличие като състезател, много просто. Аз никога не съм крил, че не съм бил добър състезател и смятам, че една от причините човек да има много големи амбиции, когато не се реализира, а и много обича нещо, търси път и не случайно много добри треньори в света. Съответно, това е мое обяснение, дали е така, не мога да гарантирам, но това е мое мнение, че много добри треньори в света по всички видове спорт не са толкова добри състезатели. Като една от причините отдам на това, че човек, който обича нещо да прави и не успее... С амбициери го прави по друг начин. Да, смятам, че
Да бъдеш треньор е по-лесно, колкото да бъдеш състезател, в всички случаи. Носи ми ти гола вода, най-вероятно, в момента. Аз свигам дали се плаща това, да видях нищо оранжево, това вода. Не, искаш ли нещо оранжево? Не, бяло по-добре. А такова е вода. Ти вода, ти пия на такива. Като бяло, кой знае какво си помислят. Те, какво да си помислят хората? Те всички си мислят едно и също. Я ми кажи, 2007 година Демократическата партия ти издигна за кандидат кмет. Това майтап ли беше или сериозно? Еми, в началото беше сериозно, накрая излезе, че майтап било. Като видяхме резултатите, явно било на майтап. И защо? В смисъл, ти смяташ ли, че... Тоест, оправните хора се оправят на различни поприща. Смяташ ли, че ще бъдеш добър кмет, наистина? В началото, когато се кандидатирах и когато се водиха първоначалните разговори, нещата изглеждаха по един начин. Впоследствие истината, че аз отстъпих от едно мое от условията. Повлияно ето, емоцията в някой път не е добър спътник. Случая... Специално в политиката. Не, защото аз имах категорични условия, при които бих се съгласил да бъда. И едно от условията категорично беше да бъда единственият десен кандидат. И дълго време това беше така. И датата беше 3 септември, по принцип, който им бях и дал. Обаче, понеже те водиме за медия, медиите в България са общо взето клиентелщина тотална. Те са с тези, които са свини на деня. Значи, до изборите мога да плюеш някой, на другия ден оставаш съратник. И една медия, аз приех много първосигнал нещата, сега ще ги обясня, и се разсърдих на Бойко Борисов, макар че той няма никаква вина. Времето показа, че не е виновен. Една медия, желанието си да му направи така едно хубаво... Тутурутка се казва. Как? Тутурутка. Ба, аз знам друга приказка, ама не е за сега да. Колко часа? Много късно. Някъде. Сега може без в момента точка. Е някъде без 20. Добре, да е благородно, да. Разбрахме хората за какво става въпрос. Да, всички разбрахме. Да, написах една ужасяваща статия, в която аз съм много близък с него и съм го предал. В интерес на истината, аз не съм много близък с него, не съм го предал, но най-скандалното беше, че на края на статията пише, че някои смятат, това България е много хубаво така това изречение, някои смятат, но кои сте някои, отвлечено понятие, някои смятат, че в осиновяването на детето има пиар кампания. Това се случва 9 месеца по-рано само, че. И аз дигнах телефона на господин Праматарски, тогава още му говорих на вие и мога в ефир да ти кажа какво му казах. Викам, сега не знам, няма да чакаме 3 септември и аз ви гарантирам дали вие ще ми издигнете или не, аз ще участвам и на този ще му така. А за да се знае истината, медията тогава беше собственост на сегашния собственик, един от собствениците на 24 часа. Най-вероятно, във времето, прозират други неща. Нормално е Бойко... Аз за това момент съм бил много малък за него, като конкуренция и въобще да се обръща внимание, за да пишат. Още повече това беше предателство, защото много малко хора знаеха 15 дена преди това, дали ще кажат да или не, да се коментира. Така че в политиката едно е ясно, че място за чисти хора няма. Аз смятам, че ти нямаш място в политиката. Абсолютно, защото ако аз трябва да правя това, като аз го разбирам, като го разбирам, дойде една жена, приближена на господин Костов, така близки си, и каза, ти трябва да си щастлив, че не те избрах, защото тя хрипа. Пъче. Аман от политика. Да, да. Ти си толкова готин пич, се занимаваме с политика сега. Я кажи ти, примерно, реалити, пееш, участвал си в филм. Чакай да видя кой филм беше. Да. Не бе забрани, участвал си в сериал. Не в филм, да. Като деца, сега това в забрана любов е... Сега. Кратко. Кое ти прави най-голямо удоволствие? Да се занимавам с баскетбол. Баскетбол си да. Прави най-голямо. Кажи ни, какво... Иначе не мога да пея, свято, че цяла България го забеляза много добре. Да, да, ама цяла България много ти се радва, докато не можеш да пееш. Примерно, има хора, човек... могат да пеят, никой не им се радва. Ами, аз компенсирах с... Смятам, че компенсирах с сценично присъствие и с автентичност. Човек трябва да бъде естествен. Може да пееш фалшиво и да те харесват. Друга особеност твоя е, че си работя в казина. Това не го знаех.
Стана мяски странно. Не, е, не какво съм... е странното? Не, ми, какво си правил в тези казина? Кога? Къде? И то в чужбина си работи в казина. Също. Я разкажи от 92-а година, 26 април, до 98-а, реално докато станам треньор. Първо съм работил, после съм... Ми се осладил, а после съм станал собственик. На казино? Еми да. Според мен, собственик, не сам. Според мен, освен симпатичен си умен, защото да играеш казино едно, да, си, да го притежаваш едно много по-добре. Не, то не е въпрос на притежанието. Има казина, които ги не имаш. И ако имаш качество да работиш и късмет най-вече. Но това така и смисъл. Къде си работил в казино? Работил съм в България, в казиното на хотел Плиска. И после в казино Рич, което беше на булевар Стамбулиски. Там вече със сигурност идеята как да изглежда това казино и как да се случат нещата беше на моя партньор, на мен и на Савчо Христов. Човек, който се за първи път се направи в България ресторант, казино, малко по-различно, защото този бизнес всичките в цял свят, изключение на Лас-Вегас. Аз според мен и там на много висока нема. Това си да питам, има ли хубави казина в България? Има ли рулетки и всичко? Не, в България има всички неща, но когато ти е човек в истинските казина в Лас-Вегас, разбира, че сега няма нищо. Е, не, те са но... просто огромни. Те са, да, друг свят. Истината е, че в един период от 90-та година, когато се отваря първото казино, мисля, че декември месец 90-та година в хотел Родина, и после 91-а, 1, 2, 3, 4 казина се отварят различни, тогава имаше много лесно спечелени пари. Лесно спечелените пари, лесно се харчат. Плюс това, в България ние имаме жестоко наследство от строя, с който сме живяли, и всеки сам по себе си е комплексиран от този затворен режим. И трябва ли да имаш много модерно, пари, за да играеш в казина? Беше модерно да се ходи на казино. Трябва ли си много богат, за да хвърляш пари в казината, значи, или примерно можеш да си много бедни да залъжиш? От това, което съм видял, българина и ние, които... И не само българина, в Скопия съм имал казино, и в Тетово, и в Македония, на много места, и в Албания, смятам, че по нашите географски ширини казиното се възприема като нещо, което отиваш и да спечелиш. Докато, не, се забавляваш, а да изкараш някой лев. Докато истинският смисъл на казиното, това е удоволствие за много богати. Има баби, които на 80 години свалят оралиците и се подготвят да се стегнат. Зигурно взимат адски студен душ, да им се стегне кожата преди да влезат да ги видят всичките. После свалят скъпите оралици и отиват и се забавляват. Но те са много богати и може да го позадат. Докато по нашите географски ширини, а може и на много места в света, хората, и понеже това са, възможно, тука... най-лесно и бързо спечелените пари. Това е магията на казината, на комара, на хазарта, специално този. Ако един човек губи ежедневно, той ще бъде съсипан психически. Само че губиш 3 дена подред, на четвъртия печелиш и почваш да живееш някакъв нов свят. Вярваш, аз ще победа рулетката. Не, и тази магия... Тази магия в света, на който играе печели. Който не играе, не печели. Ами да, това е. Факт е обаче, че в казината, с риск, че много ще ми се разсърдат от собствениците, смятам, че това е един много сериозен порок. Особено, айде не говорим за играта в казино, а за комороманите. Тези, които вече при тях то е страх, не е пристрастяване. Смятам, че това е един от най-тежките пороци. Защото в другите ситуации, да приеме дори една наркомания, имаш в момент, в който си такъв някакъв твой свят, поне тук. А тук си в пълно съзнание през цялото време, а си готов да съсипеш себе си, семейството си и всичко, което има за тебе. Тежка зависимост е това. Следващата нощна професия, която ще ви представим, е посветена на Тити. Носна. Пратихме репортерката на Елана да отиде в едно казино, където тя проигра всички си хонорари, но успя да се върне с видеоматериал. Нека да го видим. Здравейте, вие сте с рубриката Нощните професии. Сега ще видите кое е истинското момиче на късмета. Поне се надявам да е. Може ли да си каже, че си момиче на късмета? Всеки клиент вярва в нещо. Има клиенти, които вярват, че си им на късмет. Други, които мислят точно обратното. В седмицата колко пъти работиш през нощта? Някой път може да работиш 3 дни, друг път може да работиш 2, зависи. Има ли някъде стечка, където можеш да си полегнете?
Да, по принцип. Да полегнем, не, но има къде да починем и да поседнем. Какви са най-големите залози, които са правени при теб? Имало и на 20 лева, имало и на повече от 20 лева. Все пак сме електронно казино. Ти създала ли си приятелства с хора, които идват да играят? Приятелства не, но разговаряш с тях. Ти си много лъчезарна и така както ми обясняваш на мен, някой да те е свалял клиент. Случвало се. И тогава как реагираш? Усмихвам се чаровно и се обръщам да си върша работата. Ти ставаш малко като психоаналитик. Може да се каже. Той очаква да им опреш настроението с малко пари. А най-накрая сигурно си тръгва скъсан. Не във всеки случай. А аз трябва да ударя една машинка, мога спечели. Ах, гата как ги взима веднага. Така. Айде, тук искам да се напълни и пешка да си ходим, че докато не се напълни, няма да си ходим. Нищо. Ей, така ми е целият живот за малко. Свърши. Вече не работи това. Край, отиваме си скъсани. Няма да ядеме днес. Хареса ти материала? Не е много достоверен според мен, или е? Не, материала е достоверен, има всякакви случаи. Аз сега се сетих, като гледах момичето, едно цяло семейство идваше непрестанно. Бащата, майката и двете дъщери. Знаеш какво съм виждал? В Лас Вегас не съм срещал такива работи, но в Атлантик Сити един път бяхме група българи и си спомням, че на една рулетка видях една майка и сина й и си спомням много силно впечатление ми направи. Майката каза, моля ти седи кой си, остави за влак. Те бяха от Нью-Йорк, да се приберат за влак. Не, ми има много случаи. Аз също имам случаи. Супер гадно. Новогодишни случаи в Лас Вегас, дето едва се прибрахме. По принцип там няма. Четири пъти съм ходил в Вегас, трите пъти съм се връщал с малко пари. Много странно. Аз само на рулетка играя и играя само на черно. Черно и червено. Черно и червено. Черно и червено. И аз така за първи път. Веднъж само съм спечелил на двойна нула. Те имат двойна нула. Тук да, в Европа двойна, няма двойна нула. Да. На зелено сложих, примерно 20 долара и спечелих много. Но преди това бях изгубил повече. Да, не. По принцип човек винаги може да спечели. Сега ти казах, че това е магията на това нещо. Може и да спечелиш. Имаш ден. И по закон, всяко първо влизане в казиното е печалба. Аз така гениално отидах, гледах и се направих на експерт. Викам, ще падне два пъти червено и почвам от другия цвят. И първият ден, естествено, спечелиш 400, няма забрал до днешен, 440 долара. И си мисля, че съм нещо направил много велико. И на другия ден загубих тези 440 и 500. И така почна Одисеят. Отиде в Александър Невски, честна дума. Запали свеш и отиде пак на казино. Не, помоли се, не искам да другите пари, искам само моите 500 да си върна. Които бяха изкарани. Колко пъти ходи после в Александър Невски? Които бяха изкарани с много труд. Смисъл, там и пътувахме до Сингапур, там някаква супер такава интересна история. Докарахме 2000 вратовръзки. 91-а година става въпрос това. Това вече е бизнес. Да, бизнес. Знаеш кой? И от целия бизнес 1000 долара. Извинеш, знам след толкова път. Там е плюс 30, кацаме в Белград на минус 18 и по Теразия се разхождаме и предлагам на магазините вратовръзки. Тук после с една въртка ги родихме в ЦУМ, обаче викаме, бати, какъв съм го пак, аз ходих на края на света за 1000 долара, тук 440 за 5 минути. Ма така се ги си мисли. Има още една организация, която така бенефитва от тебе, казва се Комисия по етика към Баскетболната федерация. Те я създадаха за мене, само че не са принципни. Ама вярно ли, че примерно ако ти се раздариш с баскетболно, ще фалира тая комисия? Не, тая комисия, между другото, няма как да се издържи иначе, но тя е на такива доброволни начала комисията. И в интересни доброволец там да ги храниш. В интересни сте комисията са доста сериозни хора, но парите отиват в федерацията, не отиват в комисията. Последната глоба, която ти плати, е безпрецедентна. Аз не съм чул за такава глоба някой да е правил. Ами не, те в интересни сте. Само в Българска федерация баскетбол има този абсолютен прецедент. За едно и също нещо да те губят три различни комисии. Значи, обсъдето и в най-тежките държави, смятам, които всяка демокрация е потъпкана, няма такова наказание, но в крайна кажа, лошото, че... Помагаме с каквото може. Да, аз нямам нищо против да бъда наказан, но да няма двоен стандарт. За съжаление,
България това е водещо. Двойният стандарт. Държавата е на 100%. Би ли водил някой отбор на ЦСКА? И какво трябва да ти случи, мисля, за да правиш такова нещо? И за да, защото човек не трябва да казва никога, нали? Never say never. Би ли аз за това? Да. 500 000 евро не за мене, за някоя благотворителна кампания. И това, понеже нереално в стандартите на България, значи е то отговор. За мен е нищо. 500 000 евро за някоя деца, фондации и така нататък. Ако искат. За благородна кауза. И понеже няма ненормалник да направи тази глупост, защото нямам такава цена първо. В интересни ситуации никога не съм крил, че като малък съм бил от ЦСКА, но всяко нещо има граница. Значи един път мога минеш на другия бряг. Връщане не може. Не си мисля, като казват, като минеш на другия бряг, връщане няма. Не така казват хората. Точно така, да, но те имат преди съвсем друго. Да, те имат преди, като един път опиташ, за това по-добре не опитвай. Добре, как си почиваш от стреса? Ти си стресиран по принцип. Всички нас. Но според мен 20 часа, като си в стрес, няма как да си почиваш от него. Е, не, се някакъв начин имаш, намираш. Аз не го осъщам. Вечер, като изядеш пълните чушки в мола, след това какво правиш? Късно през нощта. Късно през нощта, късно чета сайтове, работи, гледам телевизия, едно и също общо взето. Преди всичко баскетбол. Почиваш. Скучно, да. И към 12.30 за спиване, 7.30 ставане и така, отново. 7.30 сутрин. Да, даже тази вечер си легнах в 3 и рекам, бе, този път няма стана. В 7.20 се събудих. Браво. И после може да си обясня как един човек може да спи по 4-5 часа на ден и да не се чувства отпаднал. Може би някъде... Ако има стимул, ако му харесва, имаш, като прави. Да, може би като няма. Общо взето, най-добре се чувствам като с децата. Това е... Всички сме така. Да. Значи това не е клише, човек трябва да го... И смятам, че е така. И аз съм щастлив, че общо взето... Всички случаи живееме във време, когато хората не го признават директно, споделят го, нали, че не им е лесно, но като цяло не живееме в роза сад, каквото си го представяме. Значи хората до 89-та година са затворени. После виждате нещо ново ще дойде и мисля, че изведнъж градът едни пясъчни кули. То реално първо не може да бъде толкова хубаво, колкото сме си го представили, колкото сме искали нещо това, което е било забранено. Второ, няма хора потенциални, които да ни го създадат. Защото тези хора, които и в началото са ни проблеми, са ни проблеми, те няма как да се научи. Нас трябва да има две генерации, три да се изродат, за да могат да са готови да бъдат лидери демократи, да управляват една държава. Защото те занимават повече с днешния ден, а не така, с по-далечно бъдеще. Да, то е нормално, всеки гледа сега, защото всеки... Значи ние сме много бедни и така. Искаш ли още деца да имаш? Да, искам. Кажи ми нещо. Искам едно момиченце да имам. Една кукла с такива депанда. Пожелаваме ти го от сърце. Много ти благодаря за гостуването. И сега ще изпратим с почести. Тиди Папазов, много як пич. Аплодисменти пак. Преди 35 години една песен промени света или поне източния блок тук, наши държави. Като символ на мълчаливото несъгласие, няколко поколения посрещахме лятото на 1 юли на някой див морски плаж, служайки парчето на Юрая Хип July Morning. Времената се промениха, но и днес традицията продължава. Затова сега в студиото ще влезе един български музикант, който стана автор на идеята 1 юли да се превърне в официален празник. Нека посрещнем лидера на група Sunrise, Георги Мархолев. Жоре, как си? Благодаря. Страшна добре, идея. Страшна идея. July Morning. Всички от години аплодираме July Morning. Сега официален празник. Това възможно ли наистина? Абсолютно е възможно. За July Morning. За July Morning. Как ти хрумна тази идея? Ами,
хрумна ми. Една вечер си стоях вкъщи с родителите ми и с моята любима. И си спомних с колко много хора съм разговарял за тяхното отношение към Джулая въобще, към песента. С Христо, Стефанов, Ясен Димитров, Димитър Семов. Свирим тая песен вече 19 години. Преди това е с рок-група Дъга, от които тези всички... Вярно, че в България е най-голям хит July Morning, че в други държави... Да, да, така е, вярно. Не е точно. Вярно, това е уникално, че всъщност July е български, с изключение на това, че Кен Хенсли е написал песента и Юрай Хип се е издали през 72-а година. Но тъй като доста дълго време говорил съм с доста хора и много хора подкрепиха със своето позитивно отношение. Въобще говорили сме за July, за усещането на всички, че това е нещо свято. Любо Дил дойде в нашия най-първо предаване и той ни каза за тая идея. Аз от него разбрах това, и решихме веднага да те викнем. На които споделих тази идея. Колко време работиш по осъществяването вече, на тази идея? От 3 години работя, от 2009 година, от когато работим с Кен Хенсли като творчески съмишленици, което за нас е една сбъдната мечта. Някакво допитване направихте ли до хората? Да. Освен... Виж какво става. Чакай. Ретро! Какво е това? Това са... Това са плакати от едно време. Това е една препратка към нашето старо приятелство. Това са плакати от дирекция музика. Чакай, че тук има един надпис, който му очиства просто. Естраден концерт. Да. Рок-група Дъга. Това е първи официален плакат. 86-та година. Още невръстни дечица бяхме. Така, видове течения в съвременната естрада, хард рок и хеви метал. За първ път чувам, че хард рок и хеви метал е течение в естрадата. Повторение на концерта от 19 април, излъчен по телевизията на 2 май. Това е... Сериозно? Сериозен успех. Много интересно. Третото какво в свободния час? Да, ето гости, Николай Джамбазов, Розмари Стателова, това всички са съмишленици на тази идея за хеви метал и хард рок тогава. Търсим такива съмишленици и сега за нашата идея. За тази идея. Която е идея на целия български народ, според мен. Кажи сега, каква подписка... Каква подписка направихте? Колко души подписаха? Какво съдържаше текста? Значи зададохме въпроси на около 1000 души в последната година. Да? Какво е тяхното настроение? Как се отнасят към идеята? Към идеята да... Това сега трябва да си свири един рок хим. Да. Защото се оказа, че е настъпил момента. Ти си с групата тук, нали? Аз съм с групата, да. Кое пъче е най-големия рок хим? Ами решихме да изпълним песента July Morning. Адски изненадващо! Не мога да повярвам! Уважаеми зрители! Която записахме с Кен Хенсли и Джон Лоутън. Кен Хенсли е нейният автор. Аз така? Преди това бих ли могъл да споделя нещо? Естествено, да, разбира се. Че внесохме... О, много хора дойдоха! Браво! Внесохме... Цигулка! Много яко! Внесохме официално предложение в Министерски съвет. В Министерски съвет ли е място, където се внася да. Това предложение? Да, така се оказва. Да? Бих искал само да прочета последната... Да, разбира се, давай. Празнуването вече толкова много години на July Morning го прави уникален празник. Няма друг такъв, породен и вдъхновен от песен, който се празнува като резултат от свободната воля и избор на един народ и е преживял и оцелял през толкова промени в годините и произлиза от България. Ако бъде подкрепено това начинание от българската политика, както се подкрепя и от по-голямата част от българите, за пръв път ще станем свидетели на подобен акт, който е следствие на съвместни действия на управляващи и народ и свидетелство за обединеност, единомислие и съвместно признание на светъл, традиционен вече повод. Аз си предлагам това да... Е да. Ще изсирите парчето, да. След това ще се продължи на разговор. Okay. Да, защото да посрещаме новия ден, макар новия че не ден е July, да го посрещаме с подходяща песен.
There I was on a July morning. I was looking for love with the strength of a new day dawning. In a beautiful song, at the sound of the first bird singing, I was leaving for home with the storm and the night behind me. Yeah, and the roll of my wasn't a stone that I left unturned. Must have tried more than a thousand faces, but not the one look away with its fire stab word. In my heart, we'll be right back.
Много яко. Много яко. Седни на горещия стол, шека те поздравява. Rock and roll, хора, правите! На здраве на всички. Някой да има лош ден днеска? Аз съм окей, ме. Ти си окей? Вилина, как си? Никой ли не е имал лош ден? Значи, нека да продължава да е същия ден тогава. Да. Айде, сега някой нещо лошо му случи. Айде, някой не се е наспал. Котката има много лош ден. Уважаеми дами и господа, котката има лош ден днеска, не е хванала мишка. Нито път. Продължаваме сериозно темата. На 28 април сте внесли в Министерски съвет това, което ни прочете преди малко. Някоя партия подкрепя ли ви в идеята? Да, подкрепят ни ГЕРБ. Говорил съм също така с много други представители на други партии. Какъв е шансът това нещо наистина да случи? Да стане официален празник? Всичко зависи от народа. Хората, ако искат тази идея и ако го... Да, надали народа ще направим сега референдум да гласуваме за тази работа? Мисля, че всичко е въпрос на лично отношение и на отношение към този светъл празник и въобще в отношение към позитива. С бизнеса това е позитива. Говорили ли, защото това е още един почивен ден? Дали се отработва? Какво смяташ ти? Виж, говорил съм с доста така големи бизнесмени от България. Бих казал даже и кои подкрепят идеята. Нали, освен Любен Дилов, с който говорих миналата година, за което му благодаря. Ники Сотиров, Димитър Еленов, Мария Кавърджикова, те участват и във видеото на песента. Надежда Михайлова, Свет Люненски. А видеото е на новата версия на July Morning, да, която се записали песен, с Кен Хенсли. Тази песен, с Кен Хенсли. Кажи ни за съвместната работа. Как се стигна до там да запишеш това почина? Аз запознах с него преди 6 години и по-късно имахме шанса да го поканим да участва в вече нашия проект. Ние правим един албум двоен, SOS се казва, Sound of Sunrise, който включва 12 авторски и 11 кавър версии на известни песни, които сме свирили през годините. Това ли ще промотирате на турнето? Сега разбрах, ще тръгвате на турне. Да. Кога почва турнето? На 23 юни започва това турне. Казах под наслов Rock on the Rocks, рок на скалите, по места свързани с скали, паметници на природни забележителности и такива. Кои градове ще посетите? Човешка ръка. Градове София, Бургас, Варна, Пловдив, Перперикон, Белогръчик, Созопол, Несебър, Петрич, Петрич също, Мелник. И каним също така и млади групи български, както и български известни рок-музиканти, звезди. Каним и вас, разбира се, да подкрепите цялата идея, да направим заедно рок-н-рол, за да може да има голям интерес към рок-н-рол. Аз бих засвидетелствал това, защото доста хора така споделят тази идея и харесват песните. Мисля, че има ревайвал в момента на това цялото. Супер. Много добре звучи. Сега неусетно, както стояхме, неусетно достигнахме до кулминацията на днешното предаване. Сега ще ви покажем поредното ни момиче на месец. Скъпи момичета, не забравяйте да качвате своите снимки, които са убийствени, нали? Защото грозните си ги държате в компютъра, а готините на нашата фейсбук страница кастинг за участие в късто шоу от Денис и приятели. Ако ние ви харесаме, ще ви се обадим. Ако не, поне за кафенце в мола или да снимаме нещо с вас, като например следващото видео. Здравейте, аз съм Велина Петрова, от град Силистра съм и съм собственик на Wellness Center. Мечтая си младите хора наистина да могат да се развиват по-добре в България и да останат в България. Най-добрият съвет е, беше ми даден от един много близък за мен човек, така че няма по-ценно нещо от контакта и умението правилно да го оползотвориш. Хората за мен не знаят, че мога да бъда много сериозна и отговорна и да изляза от амплуато на лигава блондинка. Възхищавам се на унгарската актриса Заза Габор. Тя е уникално мила и състрадателна личност, както казва тя самата. Никой мъж не мрази толкова, че да му върне диамантите.
цел е да се занимавам с телевизия и по възможност да стана актриса. Искам да стана момиче на месеца, защото е невероятно предизвикателство и също е свързано с телевизия. Много сериозно, много сериозно. Поздравяваме това момиче на месеца, което е от Силистра. Поздрави на всички роднини на Тонто и на цялата северо-източна България също така. Още малко да си поговорим, okay. Имаме малко време да си поговорим и да ми кажеш, имат ли все пак и противници на тази идея? Най-вероятно да. Има ли? Тук сме все пак сме в България. Аз не ли сме ги познавам. Но това, което чувам е... Най-много хората се притесняват от факта, че стават доста празници и че ще има още почивни дни. Именно затова ние сега ще направим една официална кампания. Ще посетим големите, доста големи български бизнес компании, за да чуем тяхното мнение. Да, още едно допитване се едно ще направите сред бизнес. Да, ние сме направили доста сега, но това вече официално ще направим до бизнеса в България. Какво е тяхното отношение, как може това да стане. И защото ако това се приеме и стане факт наистина по 1 юли, да стане официален празник или поне ден на свободния дух, идеята ни е да го предложим в Европейския парламент. Това беше следващия въпрос, да. Че за официален европейски ден на свободния дух смятате да го предложите. Ами Кен Хенсен много прегръща тази идея и каза, че това направим ли го в България, той ще стане и със всички сили ще помага, както и доста български политици. Това ще трябва силно лоби в Брюксел, предполагам. Точно така, да. И, що не? Да. Ние нямаме ден на свободния дух тук. Нямаме. Да. Но това е светла идея и наскоро даже с много хора съм разговарял от различни нива на обществото, на социалния ни на обществото ни и така. И просто идеята е да наистина това да се подкрепи. Идеята е добра, защото най-малкото може да замени 2 февруари като ден на свободния дух и да стане истински свободен дух, а не свободен само. Абсолютно. Знае. В кръга на шегата, естествено. Има едно сдружение бургазлии в София. Между много е страхотно. По-то съществува от преди 10 години. И председател един господин Тадаръков, който също е големия бизнес в България, нали, сериозен мейджор бизнесмен. Той също подкрепя тази цялата идея и той ще ми съдейства също така да говорим с много други хора, да попитаме бизнеса, така че ще бъдат отправени доста въпроси сериозни към всички бизнесмени, които ще бъдат, ако хората не желаят да застанат пред камера, ние това ще го покажем на целия народ. Стискаме палци на идеята. Ние тук, както естествено сме много за. Какво е това нещо? Книгата нося, издадохме... Историята на Кен Хенсли. Това е, да, биография на Кен Хенсли, подарък. Издателство Махалото, това е за пръв път на славянски език се издава тази книга. Супер, много интересно. С подкрепата на Холи Рокард. Това е макси сингъла, който записахме с Кен Хенсли, да. И Джон Лолтон. И... Една фанелка, която съм сигурен, че ще стане, защото имам агенти. Те ми казват... Агенти-провокатори. Провокатори, които... Заповядай. Жорна, много ти благодаря. Okay. Искам да пожелава успех на идеята, успех благодаря. На бандата. С кое парче ще затворим предаването? С пилотната ни песен от албума ни SOS, да. Bang, bang, no more tears, се казва. Жестоко. Между времено, вие бяхте с шоуто, което иска да налага доброто и вечното, но все не му се получава. Нищо, бъдете здрави и лека нощ. Ще се видим отново в понеделник, 9 май. Останете с програмата на БНТ 1 и нека Тонто бъде с вас. Но после му извикайте такси. А сега Sunrise. Don't you cry.